Уважаеми зрители, следващия гост в студиото на След закуска е господин Божидар Желев, който представя своята изложба "Камбаните" по повод Деня на народните будители. Добро утро и добре дошли в нашото студио. Радвам се, че отделихте време при тази натоварена програма. Колко камбани и къде ще изложите и ще покажете от вашата колекция? Моята колекция в момента е изложена в библиотеката на Народната библиотека Петко Славейков в град Търново, Велико Търново. Колко са камбаните, които Камбаните са в момента са 685. Включени в изложбата? Да, които са включени в изложбата. Цялата колекция е 702 камбани до тук. Тоест без малко цялата колекция да без покажете. малко, тъй като тези, които бяха, те са няколко са счупени в момента и те не могат да се изложат. И няколко, които не можах да осъществя, да ги донеса тук, защото едната е неогледна, втората е счупена, а другите са кристални, които нямах начин да ги донеса, тъй като нямам специални кутии за тях. Да, и при превоз може би да се наранят, да се счупят. Добре, какви са размерите? От каква е най-малката до най-голямата? Защото това са наистина голям брой. И аз като си представя камбана, която е стандартна, ето колегите пуснаха и видеото, което вчера подготвихме за нашето предаване. Най-голямата камбана е 50 кг. Тя е видна там, на една камбанария е направена, което беше една изненада за изложбата, а най-малко, тя тежи 50 кг. Може би тази? Да, тази тежи 50 кг. А най-малката е 2 грама, под 2 грама. 2 грама, съвсем. Да, тя е бъдичка, може би миниатюрна. Добре, какво показвате? Какви видове камбани? Ето, виждам тук на екрана и нашите зрители виждат. Това са всекакъв вид камбани, които са от сувенирни камбани. Камбани, които са, това са чанове, които бяха които са родопските по принцип чанове. Другото е кристални камбани, които са също сувенирни, които са без произход. Те са по цял свят, няма. Да, те са произведени за да бъдат като атракция, сувенири. Една част са за викане на прислужници, други са за викане в училището, което е до времешните камбани, училищния звънец. Всеки помни, когато е имало такива неща. След това други са, имам трикорабни камбани. Тези, които виждат в момента зрителите, какви са? Тези са от Китай. Това е една колекция. Не, тези са от Китай, една колекция от 7 камбани, които са на тази цялата стойка. Ето, вижте, това от Германия, сувенирни камбани, които са по цял свят се продават. Добре. Откъде така се насочихте към камбаните? Кога започнахте да ги колекционирате, да събирате? Коя е първата в колекция? Първата е тази голямата, която видяхте. Оттам, както ви казах, от отпадъците, взех и след това така мимолетно реших, че става за колекции. Дори много хора казаха, що събираш камбани, кой събира камбани? Оказа се, че много хора събират камбани, но не в България. Така ли? Може ли да се каже, че само вие така сте единствения колекционер? Знаете ли за други? Чували ли сте? Не, в България не съм чувал за други. Запалил съм 2 души до тук, но те имат по 30-40 камбанки, те са Друго си 700. Така. Друго е 700, но има в Америка, има една дама, има 8500 камбани. Тя предполагам, какво имение има, за да ги съхранява, да ги съхранява. А изисквате някаква специална поддръжка или това са такива материали, че няма? Единствено почистване. Добре, колко време ги събирахте тези всички 700? Някъде силно над 8 години. 8 години? Над 8 години, тъй като тези ги намерих преди 10 години и след това имаше известен период, който нямах такива огромни желания Не че желания, ами намерения да събирам и изведнъж ми дойде музата. Пак.
и почнах да събирам. Дъщеря ми и тя страшно ми помага. Тя е в Италия, тя събира там, където обикаля. Тя, понеже се занимава и тя в район работи и знае къде какво ще ходи. Тя дори чака да й се обада. Да, и сега да попита как е преминала изложбата и как така. Добре, защо всъщност, има ли някаква, как да кажа, мистика в това да събираш камбани, някакво по-специално отношение? Хобитата на хората и колекциите са много различни, от салфетки до кибритени кутии и какво ли не. Но камбани е малко по-различно. Има най-различни камбани, имат различен звук. Да, най-малкото и за звук звука. си има своя специфика и някои, както и казах, те са направени да звучат по определен начин. И те издават своя произход. Дето и казах, тези китайските вече, те са, съжалявам, че права. Да. Няма значение, тя всички са произведени в Китай, но вече другото е. До миналата година в България се продаваха предимно китайски. Тази година собствено производство. Което всеки град си прави собствени. Не всеки град, но се произвеждат собствени, които са, например, Велико Търново, Копривщица, Трявна. Това неща, които преди 1-2 години ги нямаше. Освен китайски. Да. Как се здобивате с тях? Подаръци, закупени от чужбина? Където хода, винаги купувам. Купувате... Купувам винаги и по неколко. Не по една, защото където има няколко вида, взимам поред. Защо пък да не подарите на някой? Подарявам на тези, които ги зарибих. Да. Подарявам. По една за мен, една за тях. И по този. Не, че съм ги зарибил, чисто и просто те са приятелски семейства, които също тръгват по този път. Сред тези 700 камбани, имате ли някоя с така, как да кажа, с специално отношение към нея? Да ни кажа любима, че е много първата. Най-голямата и първата. Една друга е, която ми е... Или някоя, която много трудно сте се здобили, видяли сте я някъде, искали сте я? Да, тя е от Англия, от сватбата на Диана и Чарлз. Ограничена емисия. Как? Купихте си я или? Да. Не е подарък. Тя е една от редките. Става дума, защото тя е limited edition, не е нещо да има хиляди да бъдат произведени в Китай, защото една китайска струва парченца от цента. Да. Парченца от цента на производител. Защото има в интернет, има сайтове, където се продават камбани. Ако отвори човек Bell Collectors или Brass Bells и други такива, ще види, че има сайтове, където се произвеждат дори камбани по желание на клиент. Могат да бъдат направени. Като се почне от тези, дед ви казах, китайски, има леарни в Щатите, леарни в Холандия, в Англия, които могат да произведат до 50, всека казва, до толкова килограма камбана могат да произведат. Сега какви качества ще има вече или е сам визуално. А как оценявате стойността на тази колекция? Каква е стойността? За мен е огромна. Чисто така материално-финансово, каква стойност бихте? Не мога да кажа, но защото те всичките с една малка камбанка, да речем, струва 4-5 лева, 5-6 евро, 10 евро, 20, 30, 50. Никога не съм се старал да ги оценявам. Може би след време, като така, във времето, те ще струват много повече. Може би след време, като колекция. Да видя сега, да прегледам. Дори в eBay се продават камбани. Да, в интернет и пространството има много. Какво ви казват ваши приятели, познати или на изложбата, какво ви казаха хората? Сега харесват, много хора харесват изложбата, това, което съм чул. Надявам се да е истинско. Мои приятели първоначално казваха, какво така, за кой си бил си камбани, за какво. Но после станаха ентусиасти. Кой където ходи, подарък. И ви носи на вас. Подарък за рожден ден, за имен ден, за това, за онова. То е много лесно човек, като има колекция, като хоби, защото лесно могат да му купят хората, подарък. Иначе да си чудиш какво да купиш на него. Да. Плюс това, не да купиш чайник, да купиш кафеварка или такова.
И защо избрахте Велико Търново? Другаде показвали ли сте колекцията? Не. Не. За първи Една път. малка колекция преди 4 години показах в информационния център на Европейската комисия в София, но те бяха само 125 тогава. Само 125. Те не са малко и 125 са. Да, ама друго е 5 пъти по 125 горе-долу. Предстои ли някъде другаде да ги изложите след Велико Търново или обмисляте ли така? Мисля, да. Мисля, дори имам една покана в Люксембург от едни приятели, които има български информационен център там. Казват, заповядай, ела, тук ще те организираме. А кой всъщност ви подаде ръка, ви помогне все пак да организирате изложба? Европейския информационен център. Да, Европа директ в Велико Търново и самата библиотека. До кога ще остане изложбата? До 11 ноември. Ноември, да. И поводът е народните будители, да. И това е едно нещо, което смятам, че камбаната е нещо като будител. Тя възвестява дена, както е. Камбаната е била Фейсбука на предишното общество. Събирала е хората. Днеска трети гост казва за Фейсбука, значи толкова е разпространен. Може би, тази мрежа, да. Който... Защото по Фейсбук се събира всичко, цяла комуникация. Едно време за събуждане сутринта бие камбаната в определени часове. Да, храма в църквата. В храма, да. След това до всеки час. След това при раждане на човек камбана. При кончината на човек също камбана. През целия живот човек върви за камбанът ни звън върви с човек. А различният камбанен звън по различен начин ли се възприема? Разбира се. Имате толкова цяла много камбани, наука казахте специфично е всяка камбана. Да, има наука. Особено църковните камбани, всяка камбана си има свое значение, всеки звук. Те започват също от огромни, които тежат по много тонове. Да, руски съм чувал в до мънички камбанки, да. И те са най-известни руските. Цар Калахол в Щатите Либерти Бел, който се е спукал при първото звънене. Той е бил огромна камбана също и след това то дори... Да удари с такава сила, за да има звън. Може би такава е отливката. То също е майсторство да се направи камбана, да се отлее камбана. Не е да чисто и просто да се сипе в кълъпа. Трябва сплавта да бъде, кълъпа да бъде направен също, за да има след това и звук. От какъв материал се правят обикновено, които се използват за храмове? Озвучаване бронз. Понеже това е най-мекия. Също е процента на бронза, т.е. сплав, която е от тя от мед, калай и други такива метали вътре, които са... А звука от материала ли зависи неговите примеси, изработка или от големина, от всичко? И от знанието на... и от знанието на човека, динамиката, която, защото той звука като удари, тя трябва да резонира до определено време. Тя не е само да рече дън, кай. Тя трябва да има ехо, което да заглъхва. И всяка камбана има своя звук и дължина на ехото, което е. Коя е така не знам как да се изразя, вашата камбана, която издава най-хубав звук? Първата пак. Да, тя е. Да. Добре, пожелавам ви успех на тази изложба и още много така показвания и в други градове, където ви поканят, и още камбани да намерите, да се увеличават, защото това е вашето хоби и ви зарежда, и да ги показвате. И много ви благодаря за И аз ви благодаря, че отделихте време да ни гостувате и при нас. Благодаря. Уважаеми зрители, след една песен ще продължим с преглед на водещите теми в националния и местния печат.